Здравейте, уважаеми зрители на YouTube, вие сте с Мистер Куки. И нещото видео ще бъде битка между... Да, казах, вие сте с Мистер Куки. Сега, ще ви покажа в момента играм едно срещу едно с най-добрия играч, който си е сменил името вече на The God, защото е бил много силен. Както и да е. Ще го победа, за да ви покажа, че аз съм дори по-велик от него. И имам по-дълги клипчета, това е кратко, не знам точно колко ще е. Когато приключа, ще видя. Иначе има много видеота готови, но тъй като аз първа си служих профила в YouTube, аз по принцип имам във Vbox, потърсете ме там. Абонирайте се и харесайте. Правя много хубави видеота и колкото повече имам гледания, в момента нямам кой знае колко, но ако имам, например, много гледания, ама абсолютно много, един вид ще съм съгласен да правя повече и по-дълги видеота. Просто ако има много гледания, толкова ще ми е приятно и ще правя всичко възможно да продължават гледанията да се покачват. Не искам да съм най-известния, нали, в YouTube или в Vbox. Искам просто да имам свои почитатели. И той ще го намеря и ще го убия и се извинявам, че ми чувате хремата. Просто съм болен и както виждате играме на Half-Life. Реших видеото, за което да ви показвам всичко, да бъде на тази. Ще съберем някъде към колко? Към 20 убивания. То няма да издържи повече. Или пък 10, не знам. Аре 20. Повече. Както и да е. Брат ми в момента говори и никой не го слуша. А защо си играя с брат ми, докато мои приятели нема? Сега, аз правя клипчета, но това не означава, че не играм с нали, други хора. Но по-ми е любимо да забавлявам повече хора и затова правя клипчета. И The God беше убит. Благодаря за стрелите, макар че за мен не са стрели. И... Стига бе, как не те улучих бе? Давай след съня, хакер си. Покажи. Юшба! Нас. Той се самоуби. Благодаря за базуката. Зубар! Можете да чувате брат ми, но да знаете, в момента не играм с него. То наистина иска да бъде намерен от мен. Съжалявам, че се самоубих. Явно почваме резултата на равно. И не знайно защо, но на екрана ми леко бъгва. При вас не, ама при мене да. Един пиксел ми свети в зелено от време на време. Мамичката ти! Мама ти! Явно не е толкова слаб, нали е The God. И 1-1 сме. Нищо. Ще му го върна. Тъпкано.
След като изключа на брат ми звука, той е до мене. Затова няма да се бава кой знае колко време. Готово. И сега да търся. Ще го намеря. Ай, в момента не съм средоточен, защото... Айде да го направим 10 убивания, тъй като видеото ще трае доста дълго време, тъй като той е дъгот. И със сигурност ще бъде доста време. И искам брат ми да пази тишина, иначе ще го утрепа от бой. Извинявам се, че чухте това. Ето тука. Защо натиснах грешен бутон? Защо? Ако ви хареса как съм направил играта, вижте ми скайпа. Ще го напиша отдолу. Нали, за описание. И ще ви пожелая приятно игране с това. Защото аз гледах от всичките модели и реших да потърся. Нали? И направих. Дори и помпа. Сега ще го трепа с... Само да го намеря. Сега това не ми е моята стратегия. В момента си обикалям за кеф. И държа ли? Да. Това беше велико. И сега. Следващия момент. И сигурно оставам досаден с това, но много се извинявам, че ми чувате хремата. Сега да го намеря и да го екзекутирам. С какво? Предавам се, не мога да се... ще го надкаря с... И ще го бия с помпата. Между другото, според мен това е от играта Doom, модела на автомата. Така го казах и на първото видео, в което ги има тия модели. Но някой от моя клас, защото много хора от класа ми гледат тия видеота и казват, че това не е от Doom, а е от извънземни срещу пришелци. Затова се надявам на YouTube да ми каже ко по дяволите е. Плюс това не го виждам то да бос. Да гот, аз пък да бос. Между другото, каква е разликата между да гот и да бос? Да бос е като най-велики, а да гот е като... също като най-велики. Според мен са синоними. Също аз няма да му викам да гот или да бос. Ще му викам Джими. Защото съм гадняр и искам да го ядосам, за да се опита да ме убие. Ти 8 минути. 8. Близо 9 минути. Това видео и не мога да го открия. 5 убивания. Това е финалното казване. Ела ми бе. Къде изчезна? Това ще е при мамката ми. И мисля, че се сещам къде може да е. И не, брат ми не е тоя. И не му гледам в екрана. Да, бос! Съвет! Изключвай си лазера, когато не виждаш врага. Нати! Това е... Нямам думи просто. Самоуби се. Първото и второто... Затова ще си изключа за малко микрофона. Добре. Казах нещо на брат ми, защото той играе същата игра, но с някои други. И те го там правят на филик.
малко да се каже. Ба. Аре, защото съжалявам, че казах. То 10 минути от нея и не се открям с това. Аре, това да е финалното убийство. Да. Който сега убие, той е великия. Дали е съгласен? Да го питам. Абе, съгласен ли си? Съгласен е. Яко. Значи, убивам, печеля. Или той убие, той печели. Резултата вече няма значение, защото времето изтича. Мамичка! Да, печеля! Печеля! Аз съм най-добрия! Аз съм най-добрия! Аз! Big the God! Поне ние като си казахме. И мисля това да е края на видеото. Помнете, можете да посетите Webbox акаунта ми или YouTube акаунта. За кратки видеота YouTube. За дълги видеота Webbox. И това беше всичко от мене. И от Мистер Куки. Чакай да извада това нещо. И от Мистер Куки. Чао. Да, и преди да... и преди да забравя... в YouTube, ако имате много познати, много приятели и със сигурност ви харесват тия щуроти, дет правят тука, тогава искам да гледате и искам да предлагате някои страшни игри или смешни, или каквито и да са там игри. Важното е, че са игри, защото аз... Както виках, аз обичам много трудни игри. Ко ти си? Лошо ли бе? Както и да е. Разбирате ли? Предлагайте страшни игри, смешни игри, каквито и да са. Съгласен съм на всекви. И... да, това беше всичко. Това вече е наистина края на всичко, което трябва да казвам. Абонирайте се, харесайте и споделяйте. Истинското чао!